Айде. Айде, готово. Момиченце. Хубаво момиченце. Да си жива и здрава. И това са здрави да ги ползваш. Да си жива и здрава и много здрава. Да ги ползваш. Ногти. Ти виж какво Ай, имаш. 10 евро има вътре. Така, 10 евро имаш, да си купиш още ногти, още работа. Леле, колко ногти. 3 ногта получат днес изкуствени. Не, кое има тук вътре? Никой не знам. Виж ти. Кой е това? Това малко нещо. Едно малко нещо от сърчице. Подарък за тебе. 10 часа пари. Няма нищо, имаме търпение да чакаме. Кой е това? Дай да видим, не. Обици. Я да ги видя. Много красиви, мамо. И баба видяла пак с бяло с розовичко да ти купи. Страхотни са. Да. Златни ли са? Златни са, разбира се. Златни са, баба. От България съм ти ги купила. Хубави. Благодаря. Я, бабо, служи ги сега да видим как. Здрави, зайче. И да не пада повече. Много са хубави. Айде, бабо, оправи ги. Начко ди кьомена, ще ди къв. Не говори френски. Добре, не говори. Айде, Начко. Това са сърколите. Дайте. Айки. Дайте ти го слушам. Как мина бабата? Свали другата пица. Супер. Нямам друга пица. Нито не щупи. Щупи. Като ни дал подарък, като съм го оставил, не такова подарък. Той ли си знае силата, бе? Това момиче сега тук беше отвън. Как се казваше? Випка. Беше ли? Не. Що? Випка. Баницата е яко. Стой. Не, ще ядеш сега. Значи контата. Абе аз... Ти чайкай малко, нали, да оправим. Снимай там. Само говори. Чакай. О, баща ти не вижда къде е дупката. И той остарял. Дай той да снима. Дай, че си пребил дъщеря ми, бе, дай. Тази чакай, че снимам. Дай аз другата да направим. Начко, ти не знаеш как се прати обици. Стига си говорим. Пребил си ме 3 пъти вече. И повече да не ги сваляш, да ти падат от това. Тия не са с закачалка, нали? Начко... Как тряпка? Тия са с такова, така.